Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео в моят канал, в което ще играем отново Майнкрафт в Майнкрафт Teamwork Survival. Това е епизод 2, в който направихме 3 неща. Направихме къща, почти. Направихме място за Chest Room, портал и Enchanting Room. И направихме ферма за крави. Няма какво друго да ви казвам, освен приятно гледане. Аудиото на Майнкрафт ми се чува, лад. До сега не мисля. Как и да е, просто почна да го правя това. A few moments later. Трябва да изкопая цялото това нещо. Заради това ще се видим след малко. И ми се щупи лопатата. Ще отида да си правя нова. Даже може би две. О боже мой, вече щупихме и трета лопата, сега имам още една четвърта, която ще е последната и се надявам не стигне за това цялото, въпреки че това не е чак толкова много. Така, готови сме и общо взето сега като сме успяли да махнем този целият дърт, ще направя тази колона, ще я махна и ще направя каменна така, защото много ме дразни. Добре, готово. И сега просто ще махна и то камък е тук. Добре. И след като съм направил всичко това, ще взема диамантена кирка, защото не искам да го копая с желязна. Обаче първо ще събера малко дърво, за да направя още един или два честа. Има и две крави, ще си направя ферма. Гръмна! Защо? Ще трябва да го оправя, защото иначе ще дразни много. Много ми е чудно къде е тази ферма за картофи, която той спомена вчера. Ми трябва желязо, за да направя фермата. За картофи. Някакво... Къде? What? Ако нямаше направя принципно, то не е толкова трудно, обаче ни трябва храна, защото... Добре, това не знам колко е рядко, много пъти съм го срещал. Те зомбита... дърпна ми ранингът. Моля да попитам какво те мобове правят тука? Че ти ги остават тези мобове там. Може да осветя само, че там. Ако ги зарежа, даже май ще ми помогнат малко. Я? Не ми Ти лут ли си, бе? Как? Какво? Защо само толкова малко лад? Иначе като си построят къща от диаманти, ще взривиш цялата, нали? Ще осветя и при Wandering Trader малко. И ще си направя айрон кирка. Слагаме този чест е тук. Така, сега къде да направя фермата? Знаеш какво? Ако имаме картофи и моркови в честа, имаме само моркови,
ще отида просто до селото. Да, между другото имаме и село, просто не сме го показали в клипа. Ще направя един бърз Infinity Water. Е така просто тук си зимата. Може и тук да го направя. Да. И ще направя една ферма. Тази ферма е една от най-ефикасните, която съм правил. И е доста добра за ако се например в някой ямък сервер. И когато трябва се под земята, просто слагате един точчета. Трябва да обяснявам, че Тази ферма е доста добра за някой анарки сървър, когато сте в началото и примерно живеете под земята. И просто си я правите. Тя е, мисля, че 1, 2, 3, 4, 5, да, 7 на 7. И слагате тук вътре една вода. Слагате тук общо, мисля, че са 7 по 7, да, 49 дърт. Не броим тук по средата, 48 значи. Поставяте просто вода, слаб и торч, за да се осветява, когато е тъмно, примерно. Или ако се разбира се, като сте в пещера. И просто слагате тук уит, тук картофи, тук уит, тук моркови, тук уит, тук картофи и тук уит. Доста е полезна фермата, като за начало. Само трябва да взема и картофи, които са там, мисля, в селото. Само се надявам да не сме взели всичките картофи, защото иначе... Да. А пък ако не, просто ще убие някой зомби, да ми дропне картофи. Към между другото има и пилиджар аутпост, оттам взехме темплейтите, които видяхте в началото на първия епизод. Yeah, boy. И май сме обрали всичките картофи. Да. Май даже всичко сме обрали. Към маните. Така, взимаме тоя калдърън. Взимаме ги тия трите. Защото не трябват. Тук има Blast Furnace. Ще го взема. Взимам и компострите. Компострите, какъв? Sugarcane. Ще го взема. Да имаме. То пак стана нощ. Добре да стига де. Абе, стига де! Опс. И тук workstation-ите. И го Джими е тук вътре. Тук ще направи Sugarcane фермата. Та, общо взето, взимаме така. Три. О, стигна ми точно. Добре, сега мисля да грона уита. И ще правим място, където да сложим кравите, защото че ни трябват крави за бъдеще. Направихме място за кравите. Само да не умрат от fall damage, ще ни сложа вода там. Сега просто трябва да намерим две крави. И трябва да вземем уита, нали? Там имаше две крави. Ей тука. Сега само остава да ги пренеса. И излизаме тук. Важното е да не слагате тук стълба, защото те ще могат да се качват също. Общо взето сега ще трябва да изчакаме този уит да порасне. Сега взимаме това така и ще спя и ще ходя вече за диаманти, защото откакто казах, че ще ходя за диаманти са минали 20 минути сигурно. Ще се спусна е тук. Тук има лапис, ще го взема за всеки случай. Майншафт. Ще взема релсите за някакви автоматични ферми. Не мога да намеря диаманти. Сега някой ще каже, ама ти защо не стрип майнваш? Аз не стрип майнвам, просто го приемете, че аз никога не стрип майнвам. Чест. Златна ябълка, не за яранингът. 40. Ето първи диаманти.
Ами ти с GO да ще хода, просто за да събера малко... Не, ще събирам по-късно блокове. Вече имаме диамант. Първият диамант. Още диаманти. Тук има... Deep Dark. Само Ancient City да няма. Още диаманти. За скълка принципно знам, че има доста, обаче сега нямам хол за да щупя всичко това. Ева тук. Добре. Вземаме тези диаманти. В този момент, като обработвам, се чудя какво съм правил. What? В смисъл, какво съм правил? Това ми е била идеята. Не. Направих пълна глупост. Хо-хо-хо. Събрах малко обсидиан и тонката се върна, заради това реших да изляза от пещерата. След това му казах да направи къщата, а пък аз че струва. Да направя къщата. Да, нали ще е голяма? Сравнително. Направил съм тази колона като център, само да не я щупиш. Виж какво взех от селото. Взех Blast Furnace, камбаните, Brewing Stand ти го беше взел и 4 калдрона и 2 компостера съм взел. Аз взех една рибка ето тук в Infinity Water. Нарекох я Джими. Трябва ми гора. Още едно село намерих. С Blacksmith. 6 голд, 5 обсидиан, 6 хляб и айрон броня. Брат, прави какво ти искаш, просто да е хубава къщата. Искам някакво Heaven Bull стайл. Намерих чери гора. Yeah, boy. Не е много голяма. Да има ок гора. Тук при мен е ела.
Как съм? Окей, закопахте, защото да не гръмне някой крипър около тебе. Що? Снимаш ли още? Там. Да, добре, надълбоко съм. Доста сили джок. Това ще си отнеме време. Не ми кажа, че сега ще трябва да ходя до гората. Няма какво да се прави, отивам до гората да цепя дървета. И пак трябва да ходя до гората да цепя дървета. Леле хора, да ви кажа, това си е изморително дори и да е толкова малък билд. Леле, много съм изморен. Искам да спирам вече да игра, искам го да довърша до края на клипа. Доста време ми отне да направя това малко нещо, но имаме някакъв прогрес. Тук ще се ставите. Тук в центъра може би ще има портал или пък енчантинга. Принципно мисля, ако може е там да е портала и е там двете да са честрон. Да. Стой. Значи, ето тук може да е портала. Ето тук да е енчантинга, а там да е често. А тук Като лабораторията е посред. може всъщност. И е тук е така. Слабо бе. Или пък солк. Добре, аз продължавам да строя. До кога ще снимаш? Не знам. Ти готов ли си с къщата?
почти. Да направим хамбар, който да прилича буквално като хамбарите от някакви, примерно като детските сесии. Аре. Да, точно тея. Ама ще ни трябва конкрет. Сложих там стълби, само поради причината, че нямах планкове. Всичките ги направих на стълби. Но това е друг въпрос. В следващия епизод ще го правя. Или даже извън кадър. Ами хора, готов съм за сега. Така хора, това беше от епизода. Ако ви е харесал, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате с камбанката, за да ви излиза известие, когато кача ново видео. Също така коментирайте, ако имате някаква идея и споделете видеото с колкото се може повече хора. Разбира се, всичко това го направете само ако ви е харесало видеото или ако искате да го направите. Довиждане!